Електричеството е просто преминаването на електрони от едно място на друго. Но наистина ли е толкова просто? Днес искам да ви разкажа няколко интересни факти за тази мистериозна сила, която из основи промени човечеството. Ще разберете защо самата дума електричество произлиза от гръцката дума електрон, което обаче означава кехлибар. Хайде да започваме. Пчелите генерират електричество. Екип от учени от Англия установява, че пчелните рояци могат да генерират електричество по-силно дори от някои бури. Всичко станало съвсем случайно, след като засичат заряд в атмосферата без наличието на видим източник. Търсейки, те стигат до голям рояк пчели, който създава електрически заряд до 1000 волта на метър. Колкото по-гъст е роякът, толкова по-силно е електрическото поле. Установили, че триенето на крилата им във въздуха или жуженето създава това поле. Знаехте ли, че пчелите използват електричеството и за информация относно опрашването на цветята? Растенията също имат слабо електрическо поле, което пчелите могат да усетят, а самия електрически заряд на цветето се променя, ако то е опрашено или не е. Диамантите се нуждаят от малко електричество, за да се формират. Диамантът е скъпоценен камък и специална форма на въглерода, който се образува в мантията на Земята, на дълбочина от поне 150 км. Нужни са три фактора – огромно налягане, висока температура и, както стана ясно преди няколко години, малко електричество. Тъй като процесите се извършват в мантията, а течностите там могат да имат висока електропроводимост, учените установяват, че без прилагането на дори и 1 волт напрежение, формирането на диамантите е практически невъзможно. Самото напрежение осигурява електрони, които задействат процеса по химическата му трансформация. Можем да кажем, че буквално във всеки красив диамантен пръстен има искра енергия от земните недра. Растения изхвърлят искри. Когато някои растения са близо до грамотевични бури, те излъчват малки видими сини искри, наречени от учените корони. Изследвания установиха, че така наречените корони създават количества от атмосферни химикали, които влияят на качеството на въздуха около тях. Грамотевичните бури действат като гигантска батерия за повърхността. Така по игличките на боровете, например, могат да се наблюдават искри. Интересното е, че тези малки искрички създават радикали, които могат да пречистят въздуха от въглероден диоксид. Общо взето, скъпи приятели, природата има много начини да се лекува. Някои животни се катерят благодарение на електричеството. Знаехте ли, че геконите могат да се катерят по гладки повърхности, като стъкло, например, благодарение на така наречените сили на Ван дер Вал? Какво си мислят хората? Че може би има някаква механика на слепване или пък на вакуум като вендузи? Но не. Ново проучване показа нещо съвсем различно. Краката на гекона са покрити с косъмчета на нано ниво и те буквално реагират с атомите на повърхността. Дори и двете да са неутрални, т.е. да няма никакъв магнетизъм и привличане, те отново се прилепват дори и на супер гладки повърхности. Тук идва нещо интересно, наречено дипол. Електроните в атомите често се струпват от едната страна, давайки лек заряд на другата. И когато противоположното се случи в косъмчетата, възниква леко привличане, но на атомно ниво. Така милиардите косъмчета изглежда, че просто прилепват дори на абсолютно гладките повърхности, без никакъв вакуум или пък сцепление. Фантомна енергия. Повечето съвременни уреди не се изключват напълно, освен ако не ги махнете от контакта. Те просто преминават в режим на готовност, което само по себе си води до загуба на енергия. До цели 10% от сметката ви за ток идва от електроника, която де-факто не използвате, а само стои включена към електрическата мрежа. Наричат я фантомна енергия, а изключените уреди, консумиращи ток, енергийни вампири.
Това са телевизори, адаптери, печки с часовници, кафемашини и така нататък. А знаехте ли, че цветът на стените или пък на таваните също оказва влияние на сметката ви за ток? Бялото отразява до 80% от светлината, докато тъмните нюанси само около 20-30%. И така се налага да взимаме по-мощно осветление. Първите електрически автомобили. Знаете максимът. Всяко ново нещо е просто добре забравено старо. В случая с електрическите автомобили, това важи с пълна сила. Още през, забележете, 1832 година, шотландецът Робърт Андерсен създава електрическа каруца. Забележете! Тук говорим за времена преди повече от 150 години. През 1879 година в Ню Йорк са се движили 60 електрически таксита. Дори и в България, още през 1952 започват разработките на електрическия москвич. Първоначално хората много харесвали електрическите коли и си ги използвали редовно. Но това нещо се променило драстично, когато дошли автомобилите с двигатели с вътрешно горене, които били по-достъпни, по-евтини и доста по-мощни. Сега, както виждаме, се наблюдава обратната тенденция. Електрическите змиорки. В телата си змиорките съдържат около 6000 специализирани клетки, които съхраняват енергия, много подобно на малки батерии. Когато са застрашени или пък атакуват плячка, тези клетки се отварят едновременно и така освобождават до 600 волта, което е доста по-голямо напрежение от стандартните контакти в стената. Въпросните клетки са наречени електроцити, които са положително заредени отвън и отрицателно отвътре. Когато мозъкът им изпрати сигнал, част от клетките или всички се разтварят, за да освободят електрони и така да създадат електрическо поле. Чрез него те най-вече могат да се ориентират, защото имат и рецептори. Отделно ловуват успешно и се защитават. Светкавицата е форма на статично електричество. Електрическите заряди се натрупват в облаците, когато ледените кристалчета в тях се блъскат и трият едно в друго. Съответно, в облака се създават положително и отрицателно заредени частици. Теченията на буреносния облак тласкат положителните частици нагоре, а отрицателните надолу. Повечето светкавици се случват в рамките на самия облак. Но има и случаи, в които електрическия заряд става просто прекалено голям и електроните започват да търсят пътя с най-малко съпротивление към Земята или към друг облак за обмен на частици. Понякога светкавица може да удари на 16 км от бурята, а искрата достига до 30 000 градуса по Целзий. Именно това рязко затопляне и разширяване на въздуха около светкавицата е причината да чуваме гръм. Най-интересното е, че видимо светкавиците пътуват от облака към Земята. Но реално е точно обратното. Негативните частици правят невидима пътека, а позитивните от Земята тръгват нагоре по нея. Какво е статичното електричество? Реално, статичното електричество е когато електрони преминават от един обект в друг. Когато търкате краката си в килима, например, вие ставате позитивно зареден, а подът зад вас негативно, тъй като губите електрони. Както знаем, нашето тяло е направено предимно от вода, която е проводник. Съответно, ние също ставаме проводници. Така като се докоснете до метален обект или пък друг човек, излиза искрица. Електрони просто минават във вашето тяло, защото то търси баланс. Именно така още от древни времена гърците са знаели за тази мистериозна сила. Те потъркали парче кехлибар в козината на животно и забелязали, че след това започва да привлича разни предмети. Така, те, скъпи приятели, се води, че са открили статичното електричество и затова днес използваме гръцкото електрон, което обаче се превежда като кехлибар. И нека не забравяме, поне един път в живота си всеки електротехник е ставал проводник. Първата електрическа батерия.
Батерията сама по себе си е устройство, съхраняващо химическа енергия, която се преобразува в електричество. В книгата си Топ мистериите на света ви разказвам за багдадската батерия от 250-та година преди новата ера, но всъщност кой е измислил съвременният вариант, без който не можем? Първата истинска батерия е изобретена от италианския физик Алесандро Волта през 1800-та година. Той просто подрежда дискове от мед и цинк, които са разделени от плат напоен със солена вода. Тя издържала само един час и се изхвърляла след употреба. Цели 60 години по-късно идват акумулаторните батерии, които се зареждат и са за многократна употреба. Литиево-ионните батерии пък идват в началото на 90-те и са си най-разпространени днес. Първите стъпки на електричеството. Знаехте ли, че първата улица в света, осветена с електрически лампи с нажежаеми жички, е Мозли Стрит в Англия през 1878? Тогава започва разработването и доставката на такива кружки, използвани за осветяването на домовете и обществените сгради. Знаехте ли, че в началото хората са се плашили от електричеството, също както хората се плашат от 5G-то днес? Хората тогава смятали, че ще хванат рак или пък други мистериозни болести. Това обаче, също като 5G-то, било напразно. Войната на токовете. Когато говорим за електричество, просто не може да не споменем две от големите имена – Тесла и Едисон. Битката между тях е по-скоро битка между променливия ток, обозначен с AC на Тесла, и постоянния ток, обозначен с DC на Едисон. Обяснено просто, при променливия потокът електрони тече и в двете посоки, а при постоянния – в едната. Днес батериите, които използваме, доставят постоянен ток, а електрическата мрежа, която обикновено захранва дома ни – променлив. За това са тези адаптери на телефоните, с които ги зареждаме. Те преобразуват едното в друго. Най-голямото предимство на променливият или AC токът е, че напрежението му може да се променя и така да се доставя на стотици километри. Та войната между двамата е кой ток е по-добър. Истината е, че и двата си имат приложение. Но именно тази конкуренция ни дава много изобретения, които познаваме днес. Америка и техните 110 волта. Едисон и Тесла имали и други разногласия. Първият бил за 110 волта напрежение, докато вторият за 240. Едисон обаче натискал за 110 волта, защото било по-безопасно и, за да го докаже, публично убил слон с високо напрежение. Именно така убедил американците, че е по-безопасно да се използва неговата система. Това, между другото, е единственото предимство на 110 волта. Другата система от 220 или 240 волта пренася електричеството по-евтино и ефикасно. За това днес използваме и двете напрежения. Имало и друг проблем. Честотата на промяна на посоката в променливия ток, измервана в херци. Или казано просто, колко пъти в секундата електроните ще променят посоката си. Американците използват 60 херца, докато останалия свят 50 херца. Много лесно може да се забележи и улови на камера. Адски досадно е, като снимаш, и това се нарича фликър. Древните електрически риби. Смята се, че още древните египтяни са били наясно с електричеството и дори са го прилагали. Те използвали заряда на малки скатове и сомове за лечение на артрит, главоболие и подагра. Именно за това тези риби получили прякора – грамотевиците на Нил. А римляните пък използвали електрическите скатове дори за лечение на епилепсия. През средновековието, както се сещате, хората приписвали магически свойства на тези риби. Как ни таксуват тока? По новините доста често така взеха да ни съобщават, че ще вдигат цената на електроенергията и така 1 киловатт час ще струва 30 стотинки примерно. Електромерът има задачата да измерва колко точно ток консумираме и съответно да го платим. Представете си сега, че сте забравили включена една кружка в банята.
тя е, да кажем, с мощност 100 вата. Ако работи 1 час така, то крушката ще консумира 100 ватт часа. Ако работи 10 часа така, то тя ще е глътнала 1 киловатт час. И вие, например, ще ви прасне 25-6 стотинки. Затова просто гасете лампите след себе си. Първо, ще ви спести пари и второ, помагате на природата. Някои паяци летят с електричество. Всъщност, самият Чарлз Дарвин описва този феномен още през далечната 1832. Един ден в открито море, така доста навътре, на кораба си той вижда хиляди малки паяци, които не може да си обясни как са минали 90 км от брега. Оказва се, че паяците могат да летят благодарение на електрическите полета на Земята. Те пускат цял сноп копринени нишки, които са заредени и благодарение на дори много лек вятър политат. Оказва се, че не вятърът ги носи, ами електричеството. Паякът заедно с нишките е негативно зареден, докато атмосферата е позитивно. Така той бива привлечен от самия въздух наоколо и полита. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало и сте научили нещо ново. Абонирайте се за канала, откръгчето с моята снимка е тук. Пък ако ви се гледат други видеа, цъкайте ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!